Здравейте! Не спира да ме вълнува темата за маркетинга за артисти и музиканти. И затова още две видеа посветени на тази тема. Независимо дали сте група, соло изпълнител или продуцент, има вероятност първо да разчитате на себе си, когато става въпрос за популяризиране на музиката, която създавате. И това е добре. Живеем в епоха, която намира социални и промоционални платформи на една ръка разстояние. Въпреки че това очевидно е основен плюс, това е нож с две остриета, тъй като създават това, което може да се почувства като пренаситен, независим музикален пазар. Въпреки това, наистина няма оправдание да не се възползвате от тези социални платформи и възможности, ако искате да изградите база от фенове онлайн. Важно е да се концентрирате върху дигиталната промоция на новите си издания, музикални видеоклипове, дати на турнета или дори само върху себе си, групата си, за да видите своето име сред феновете и в социалната среда. По този начин ще каните все повече възможности по свой начин, като същевременно ще изградите своята собствена марка около музиката си. Много артисти чуват дигитален маркетинг и предполагат, че това е много работа, която изисква дългогодишен опит, но всъщност има много лесни начини да започнете ефективна кампания. Установяването на присъствие в социалните медии и разработването на поток от съдържания за споделяне, предоставянето на вашите дигитални активи на едно място, изграждането на списък с имейли и изпращането на музиката ви в дигиталните магазини са всички усилия, върху които може да започнете да се фокусирате в началото на вашата музикална кариера. Как да изградите дигиталното си присъствие? Когато започнете да се организирате и да се подготвите да се рекламирате, важно е да обмислите всичко, което ще трябва да съберете и къде ще живее то онлайн. Ако ръководителят на звукозаписен лейбъл или агент за резервации внезапно поиска да знае всичко за вас, ще успеете да го намерят хората без много усилия. Или ще трябва да сортират свободна информация, празни профили и потенциално грешни връзки, за да чуят музиката ви и да установят общо разбиране за това, което правите. Затова е много важен електронният прескит. Вашият електронен комплект за пресата осигурява централно местоположение с всичките ви активи, като изображения, музикални файлове, биографии и така нататък, за бърз достъп на членовете на медиите, редактори, блогъри, директори на радиопрограми, купувачи на таланти. Той трябва да включва следното. Вашата биография. Никой не се нуждае от роман, но има някои ключови елементи на една ефективна биография. Качествени снимки. Фотографията с професионален външен вид не трябва да бъде непосилна. Осигурете връзки към снимки с висока резолюция, които писателите и редакторите да използват. Помислете за Google Drive или Dropbox. Включете информация за кредит за снимки, ако е необходимо. Ако сте били представени някъде онлайн или в печат, включете тези положителни сведения като цитати от вас. Ако не, не се притеснявайте, то защо в крайна сметка някой ден ще ги качите. Връзки към вашата музика. Помислете, че всеки има различни предпочитани платформи и включва основни стриминг канали като Spotify, Apple Music в допълнение към Bandcamp или SoundCloud. Тя да има връзки към вашите профили, уебсайт, социалните медии. Социалните канали имат начини да поддържат членовете на медиите в крак с това, което се случва във вашия свят. Членовете на медиите искат да могат да споделят връзки, когато отразяват музика. Всяка императивна и навременна информация от значение. Например, ако издавате нов прескит за албум, не забравяйте да включите раздел, който включва цялата информация около него. За вашия уебсайт е важно да помните, че с каналите в социалните медии, предлагащи разнообразни начини за общуване с любимите ни изпълнители, за много хора, които имат уебсайт, могат да се почувстват устарели. Изграждайки уебсайт, един артист, вие създавате център за цялата информация, която се предава чрез този уебсайт към социалните канали.
Докато преските може да живее на уебсайт на един артист, двама непременно не са на едно и също положение. Помислете за уебсайт, който е пред вашия фен, от вашата целева група, за вашата музика. Вярвате или не, хората, които искат да имат вашата музика и хората, които искат да се ангажират като фенове, трябва да намират сайтовете за удобни. Но уебсайтът на един артист трябва да има нещо повече от просто място за поместване на връзки и снимки. Изграждането на уебсайт е само началото. За вас, за артиста, музиканта, е важно да знаете какво искате да постигнете от този уебсайт. Може би това е да популяризирате дати на турне, може да получите повече имейл адреси от фенове, след като определите каквато и да е целта, можете да го направите централна част от вашия сайт. За щастие също има изобилие от ресурси, които улесняват изграждането и поддръжката на уебсайт, така че все още не сте регистрирани за курсове по HTML. Профилите в социалните медии. В този момент повечето музикални фенове са поне до някъде активни в социалните медийни платформи, като Facebook, Twitter, YouTube, Instagram и Snapchat. Докато продължавате да изграждате музикалната си кариера, да откриете, че социалните медии са чудесен начин да се свържете и да останете свързани с феновете си. Въпреки това, едно ръководство за оцеляване трябва да бъде въвеждащ поглед към вашия дигитален маркетинг. Бихме могли да напишем цял индивидуален раздел за възможността на маркетинга в социалните медии за независимите артисти. Но, нека се спрем на това, което правим с тези видеа. Определете вашата марка, ангажирайте фенове, места, други марки, диференцирайте каналите, анализирайте социалните медии и вижте кои са вашите фенове, увлечени от публикациите и рекламата, която публикувате. След като започнете да установявате присъствието си в социалните медии, и това може дори да решава кои платформи да избягвате, в зависимост от вида фенове, които се опитвате да достигнете, ще започнете да откривате вида споделяне на съдържание, който работи за вас. Много от тези канали са свързани с намирането на вашия социален глас и ритъм, но много от тях пък зависят от чистото експериментиране. Така че забавлявайте се. И така, скъпи мои приятели, на моя канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля абонирайте се за канал. От сърце ви желая прекрасен ден!